My name is Yasin Kazanjiev. I am a coordinator of the International Art Forum Without Borders. This forum exists from 2003, and this year, 2011, is the third edition. First one was just a conference and festival organizers from several Balkan countries. And the idea of this meeting was to make a future music festival. And the first event, the name was Music Without Borders. And the second was not only music, but also painters. And it became just Without Borders. The second event was 80 persons from 22 countries. And right now we have 130 people from 25 countries, and we have painters workshop, which has an exhibition in the end of the forum. We have musicians from a lot of countries, 3 days of showcase concerts, every day 5 or 6 different groups and projects. One concert in Varna, 2 in here in the palace in Balčik, and also a workshop of photographers of Varna Photographic Society. And our idea is to bring people from different origins, from different cultures, which do a different kind of art, and to bring them together, and through this communication, good things to happen. So I like the intercultural dialogue and the friendship between people, and because the festivals for me are music, art and love. Thank you. Долу в краката и мощи, които са. Аз ги нахвърлям, защото работата трябва да си върви, иначе супер, трябва да се върви. Еми да. Пейнтинг? Жорж? Ого, Жорж. Да, старт. Мама, ти се рамката. Що? Нека по-хубаво. На мен така ме и после друга. Държи с рамката. Да, по-удобно ми е, защото са малък формат. И са в рамка ли са плеска? Да. Набарала е тази система на работа. Те. Бе, тя малките неща така е. Малкият формат ми е по-лесно. Да, затова са с рамките. И после даже и мокри по-лесно ще ги пренеса обратно. Да. Да, не е лепно. Ами да. Супер. Рошо се палят. Не, вече забранено. Това е забранено да го правят. Значи, изгориш ли се гората? 5 години е забранено. Не, гората бе, човек. Пожена от седмина. Има горска мафия. И изгарят това, за да може да жънат по-лесно. Да, или да жънат, или и две причини. Или изнасят материал. За материал ще обясня после. По-сложно е. Забраниха им. Това е по-сложно. Забраниха обаче те си работят. Те си работят. Горската мафия си работят. Те баща ми беше против с мафия. Ние пътуваме. Забраниха им 5 години да се чеш. 2 месеца. Всеки месец, ако не по 2-3 пъти, пътуваме до Търново и обратно. И ги виждаме какво правят. Тестовете сега, моля се. То се личи. Как ги проверяват, как удрят штампите? Штампа могат да отдават на едно дърво, друг штамп и да е по-лошко, то скъп. Ти го знам.
А другата малка турбичка, която е в пластмасовата купа. Да, не. Дай. Стърничкото отзад. О! Инфлагранти! Пригърнете се! Пригърнете се! А! Чичко Янис! Словения! Чичко Николай! Чичко Николай! България! България! Не знам дали ще напуснат да направим с леглото и спа. Може да сделим едно такова да оставим там. Я така гледам на среда. Може ли? Ще сложим една шапка. Ще сложим една шапка. Ще сложим една шапка. Да. Ако е мъжът, не, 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 шапка за леглото. Значи тъмно, по принцип трябва да се опиш. Искаш ли ти продължа малко с картата? Здесь.
не сериозно това. Какво е това? Къде са другите плазнаверите? Там страни. Ими не мога да Варина Варенцова-Русева
Я живу в Болгарии 15 лет, и я очень рада, что со всеми цивилизмами собрались на пленэре в этом прекрасном комплексы, Балчики, очень приятно провели время, нарисовали красивые картины, надеюсь, что вам понравится. Николай Русев. From Bulgaria, Russian Europe и Плайни Америка. Организер. Ела до мен да прибежаш. И правим експерименти да обединяваме хората от Европа. Доколкото можем. Versucht, also in Form von einem Experiment, die Leute aus Europa zusammenzubringen, nach dessen Möglichkeiten. Mm-hmm. Okay. Така, не е ли по-добре? По-добре ли? Питаш ли? Из да се беса, ми дизам хазо. Ich bin Bulgari, ich heiße Vesela. Ich habe eine deutsche Nachname, weil ich eine deutsche geheiratet habe und ich heiße jetzt Vesela Posner und ich bin in Bulgarien geboren, sehr lange Zeit nach dem Gymnasium in Belgien studiert, in Frankreich promoviert und seit 10 Jahren bin ich Berlinerin und ich male. So, ich mache Malerei, ich mag wenn mir nach Terpentine riecht, ganz klassische Ölmalerei und die Motive von Balci, von diesem Park in Balci, habe ich schon viele Jahre und oft damals in Bulgarien gemalt. Und jetzt wollte ich etwas eher Symbolisches mit Leuten und ich habe die Mythologie über diese Prinzessin oder Königin, die den Komplex gebaut habe, etwas gemacht und dann habe ich gleichzeitig auch versucht, die aktuelle Warner Königin zu finden. Es ist noch nicht fertig. Aber ich will bald fertig sein. Das ist meine Woche in Balčik. Danke. Hello, I'm Luisa Kala from Romania. I'm here in Balci for the second time and I want to tell you that it's a wonderful idea to put together not only the painters around the world but even to put together the arts. I had wonderful days. I attend concert, not conferences this time, I had no time. And I will always remember this week spent in Balčik. I will try to bring without border even in Romanian. Hello. Just to this. Hi, I'm Milen Marinov. I'm from Varna, Bulgaria.
Bulgarian artist and living here. I'm very pleased to be part of this art festival where you can share our views, our ideas, our visions about the world, about the art, about the communications and all of other important things. And I'm so happy to be here. I used to paint with I'm a painter, easel techniques, and I don't know what to say more. Is it the first time or the? Now it's almost the second time I'm here in this festival. It's very well organized. And I'm really, really happy to be here among all these good artists and musicians and also friends. Аз съм Гарта Колева, работя 20 години живопис. Участник съм за втори път в форума Балчик без граница. Радвам се, че мога да участвам в нещо такова, защото то зарежда автора от мен. Нещата, които получавам като настроение и като виждания, го пренасям в нещата, които правя. Това настроение, надявам се, че успявам да го пренеса в картините си и да нося хубави чувства на всички, които ги гледат. Благодаря. Здравейте, Николай се казвам. От Ямбол съм. За втори път участвам в тази реорганизиран Двореца Балчик без граници. Много добра атмосфера, приятни хора, колеги, приятели. Всичко е много хубаво. Занимавам се с дърворезба. Тук участвам неща, които са далеч от живописта. Много съм благодарен на хората, които организираха този форум. Живи и здрави и за напред да се виждаме пак така. Okay, I'm Janez Muhvić from Slovenia. I'm here as a painter and I paint as I wish. Everything I want, it's my hobby and I do it for my good spirits. That's all. How long are you already spent? Oh, I do it since the 31st of December in 1999. Oh, not so long, but not so short time. And why is this date, 31st? I remember when I started intensively to work it. Yeah. Funny thing. Ah, it's very interesting. Okay, thank you. Hi, 15 minutes,
Билборд. Ах, сила. Що го дадам? Построили от трансурски туристи се щракат с атрактивния билборд. Просто не знам. Най-мраза да се омажа в бои и да ми звъни телефона. А то ли казвам пункча? Само, че моето е толкова архивно и вече са... Ich kann mich auf den Hocker setzen. Der muss sich sowieso mit der Kamera in allen Richtungen drehen. Also wenn es sich geht, setze ich mich auf den Hocker, ja? Okay, kein Problem. Das ist interessant hier. Wenn sich alles fühlt, oder? Ja. Aber du bist mir schon. Ich weiß gar nicht, was das sein soll. Ich bin Дай го на българска, брат. Всичко се записва. Ще бе, камерата снима в момента. Кой човек има? Поживите ли са хората? Ма да, то е... Ани, не съм рекал, опа, чакай, че имам чул. Не, не мога да разбера смисъл. Като е лично, не виж какво става. Те не са учени. Не съм имал участник в една програма култура. Всичко не разбираме и мотор. Това е изнесено.